Здравейте, уважаеми зрители! Цялото днешно предаване ще посветим на Еньов ден. Той е с постоянна дата и всяка година го празнуваме на 24 юни. Еньов ден е стар славянски празник, на същата дата източно-православната християнска църква чества деня на Йоан Кръстител. В различните географски области името на празника е различно – Янев ден, Иван ден, Иван Билюпер, Драгийка. Празникът съвпада с лятното слънцестоене, затова и много от поверията и обичаите са свързани с пътя на слънцето и култа към него. На този ден своя имен ден празнуват всички семена – Еню, Енчо, Йоана, Йоан, Яни, Яна, Янка, Янчо, Янко. Сега това, с което ще започнем, е хубава народна песен, специален поздрав от екипа на фолклорна трапеза към всички именници. Седи я на нопаза, фраце държи огледалце. Седи я на нопаза, фраце държи огледалце. И си гледа бело лице, со лице си разговаря. И си гледа бело лице, со лице нема тебе кой да купи кокомина, търговчеце. Нема тебе кой да купи кокомина, търговчеце. Ми прицени убава Яна, бело лице, седе миляди. Ми прицени убава Яна, бело лице. Църни очи, 9000, равна снага, 18. Ми прицени си я зеде, я отнесе в негово село. Ми прицени си я зеде, я отнесе в негово село. Народните представи на Еньов ден слънцето започва бавно да умира и годината да клони към зимата. Вярва се, че който види сутрин рано къпалото се в жива вода и граещо и трептящо слънце, ще бъде здрав през цялата година. Със следващата слънчева песен желаем на всички вас, приятели, здраве!
нощта срещу Еньов ден различните треви и билки придобиват най-голяма лечебна сила. Затова на Еньов ден рано сутрин моми и жени, врачки, баячки и магиосници берат билки, които използват за лек и магии през цялата година. За да спазим и ние традицията, продължаваме сега с подходяща песен по темата с песен за цвете билка. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле, любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле, любеле. На страната, на дясната Мария, ноле, любеле. На страната, на дясната Мария, ноле, любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле, любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле, любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле, любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле, любеле. Днес значителна част от предаването ще отделим за билките. Вече казахме, че според народното поверие, именно на Еньов ден лечебните треви притежават най-голяма сила. Затова за днешния брой на фолклорна трапеза подготвихме интересен материал по темата. Първо е редно да дадем определение на билките. Какво са те? Билките, още наричани лечебни растения, лечебни треви, обхващат голяма група растения, които се използват в медицинската и ветеринарно-медицинската практика за профилактика и лечение на болести. Ето накратко и историята на билките. Лечебните свойства на някои растения са били известни още преди повече от 5000 години в земите на Асирия, Египет, Индия и Китай. В своите трудове учени от древността оставят информация за билките, ползвани по тяхно време. Римският лекар Гален, основател на гръцката медицина Хипократ, Диоскорид, таджикският лекар и учен Авицена. Съществуват сведения и за употребата на билките и по българските земи. В труда за изследвания върху растенията, Теофраст, наричан баща на ботаниката, казва, че Тракия е най-богатият на лечебни треви район в тогавашния свят. Подробно описание на използваните от траките билки прави Диоскорид в съчинението си за лекарствените средства. Данните за славяните пък сочат, че те са се ползвали предимно от лечебните свойства на някои дървесни видове – бреза, бор, върба, ела, липа, клек, ясен. Един от първите източници за практиките на билколечение в българската държава е шестоднев на Йоан Екзърх, 7 век, в който се описва лечението на плеврит с върба, кукуряк и топола. Богомилите също са били известни с народното си лечение. Кой ти купи гердан, че
Защо някои треви са лековити, а други не? Ето отговора. Билките са тези растения, които съдържат лекарствено активни вещества. Хилядолетният човешки опит е показал благотворното влияние на тези вещества върху нашия организъм. Но трябва да се внимава. Освен полезните съставки, в растенията има и придружаващи вещества, които могат да подсилят ефекта на лечебното вещество или да окажат вредно влияние. Много билки все още не са изследвани и взаимодействието от съдържащите се в тях вещества не е известно. След сериозни съвременни изследвания обаче са доказани лечебните свойства на много билки, използвани от древността. Активните вещества се съдържат в най-голяма степен в листата и цветовете на растенията. Всеки от нас може да изброи поне дозина имена на билки и да посочи какво е тяхното лечебно свойство. Но за по-голяма сигурност е добре да се допитваме до истинските билкари. Ако все пак решите сами да събирате билки, то има няколко правила, които е добре да знаете. Когато са необходими само листата на растението, да не се късат неговите плодове и цветове, за да не се наранява излишно и да не губи способностите си за размножаване. Да не се обират всички билки от един вид на дадена територия, а да се пазят екземпляри за по-нататъчно размножаване. Да се проучват внимателно билките по описанията и илюстрациите в специализираната литература, особено когато билките имат лекарствено, безполезни или отровни двойници. Билките се сушат на сянка и в проветриви помещения. И накрая най-важното. Използвайте само билките, които добре познавате. За останалите, непременно потърсете мнението на специалист, фитотерапевт.
До днес битува вярването, че набраните на Енев ден билки са най-лечебни. За зимата всеки билкар трябва да се приготви с 77 билки и половина за всички болести и за болестта без име. От набраните билки, между които на първо място е Еньовчето, жените правят еньовски китки и венци, вързани с червен конец. В някои райони правят толкова китки, колкото са членовете на семейството. Наричат ги поименно и ги оставят през нощта навън. Сутринта по китката гадаят за здравето на този, комуто е наречена. Еньовските китки и венци се окачват на различни места из дома и през годината ги използват за лек. С тях гадаят, кадят болните, запойват ги или ги окъпват с вода, в която са топили китките или венците. С тревите и цветята, набрани на празника, увиват голям еньовски венец, през който се провират всички за здраве. Той също се запазва и се използва за лекуване.
Според народа, на Еньов ден започва далечното начало на зимата. Казва се, Еньо си наметнал кожуха да върви за сняг. Вярва се, че сутринта на празника, когато изгрява, слънцето трепти и грае и който види това ще бъде здрав през годината. Точно по изгрев всеки трябва да се обърне с лице към него и през рамо да наблюдава сянката си. Отразява ли се тя цяла, човекът ще бъде здрав през годината, а очертая ли се наполовина, ще боледува. Вярва се, че преди да тръгне към зима, слънцето се окъпва в водоизточниците и прави водата лековита. После се оттърсва и росата, която пада, е с особена магическа сила. Затова всеки трябва да се измие преди изгрев в течаща вода или да се отъркаля в росата за здраве. Един от интересните обичаи, изпълнявани на Еньов ден, е така нареченото обиране на плодородието от чужда нива или добитък. С този обичай се прави и на Гергьов ден. Нарича се още крадене, грабене или мамене на плодородието. Този обичай изпълняват жени, баятелки, магьосници. Те отиват на чужда нива, събличат се голи и извършват различни ритуали. Тогава стръковете на нивата им се покланят. Прав остава само един стрък и това е царят на нивата. Тогава магьосницата го откъсва и го носи на своята нива или на нивата на този, който е поръчал крадене. Вярва се, че с царя тръгва и плодородието на нивата. За предпазване от такова открадване, срещу празника стопанинът сам жане своята нива в средата или в четирите ъгъла, за да я намери житомамницата вече обрана. Понякога стопаните в нощта срещу Еньов ден отиват на нивите си, за да ги пазят от мамници. Грижата за съхраняване на реколтата и страхът от природните сили са породили още един ритуал – забраната да се жени на Еньов ден. Според поверието този ден е Хаталия, Аталия – лош ден и се вярва, че свети Еньо ще порази с гръм нивата на онзи, който не го е уважил на празника му и е отишъл да работи. Сега, за да спазим традицията и ние ще се въздържим от жътва. Днес няма да излъчваме жътварски песни, танци и обичаи, но пък ще имаме възможност да чуем една от най-характерните за празника песни. Баба вело, ой вело, вело, баба вело, я дай ми вело, пала марката, пала марката, вело салта марката, ой вело, вело, хубава вело, пала марката, вело салта марката. Thank you.
сутрина рано, рано да стана, сутрина рано, рано да стана. На нива дай да, жатва да жана, жатва да жана, вело снопи да вържа. Наред с Нова година, Гергьов ден и други празници, на Еньов ден също се гадае за здраве, женитба и плодородие. Прави се обичаят на пяване на китки или пръстени по същия начин, както и ладуването. В някои райони обичая се нарича Еньова буля. За днес избрахме да ви покажем и този обичай, но пресъздаден в танц. Thank you.
13-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 5 юли 2021 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Заповядайте и станете част от идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! Едно от народните поверия, свързано с Еньов ден, е, че в нощта срещу празника, там където има заровено имане, от земята излиза син пламък. Интересно звучат и ето тези вярвания, свързани с слънцето и водата. Според народната вяра, от Еньов ден, продължителността на деня започва да намалява, а годината клони към зима. Преди да поеме дългият си земен път, слънцето спира да си почине и окъпано в живата вода изгрява много рано сутринта на Еньов ден. В нощта срещу 24 юни водата придобива особена магическа сила. За лечение и гадаене при зале слънце се взима от чист, сладък извор, мълчана вода, налята при пълна тишина, за да не се погуби от човешки глас магическата й сила. През нощта срещу празника не бива да се пие вода, нито да се налива, а в самия ден не се пере, за да не се поболее член на семейството. За нас остава сега да продължим с хубава песен за слънцето. Hey!
До тук в фолклорна трапеза ви разказвах подробно за българската еньовденска обредност. Сега обаче е време и да видим голяма част от ритуалите, пресъздадени на сцена. Каним ви да се порадвате на музикално-танцовата композиция «Левсчански песни и хора по еньовден» в изпълнение на ансамбъл за автентичен фолклор «Аленче» от село Левски, община Панагюрище, ръководител на състава и госпожа Веселина Гиздова, която по-късно ще видите и чуете в интервю.
Госпожо Гизлова, водите един чудесен състав тук на Хисарска сцена. Видяхме истински спектакъл. Поздравявам ви за това представяне. Първо да започнем с това, кога създадохте този състав, с каква е цел? Това е най-стария състав в България. 1939 година е създаден ансамбъл. Някъде преди 15 години аз го вече наследих, обединих много деца, младежи и възрастните изпълнители. Също обединихме, първите ги няма, разбира се, и се отдадохме специално на автентичния фолклор. Понякога си позволяваме в концертната си дейност да пускаме и други песни, нали, става въпрос за двугласни и песните на Надка Караджова най-вече застъпваме, защото това е нейното родно място и така. Сега, с какво се представихте на Хисарска сцена? В момента се представихме с песни, хора и игри по Еньов ден. Лично моя постановката. Какво държахте да включите, с какво да пресъздадете духа на Еньов ден? Да ни докоснете по този начин. Сутрин преди слънце, събирането на лековитите билки. Всички муми излизат сутрин рано, преди изгрев слънце, добират тези билки, играят ритуални хора, пеят ритуални песни и даже баби, майки изнасят и болни дечица. Какъв празник е Еньов ден? Защо е толкова важен в празничния календар на българите? Ами, защото това е ден, който наистина е за бране на най-лековитите билки и за лечение на хората. По вашия край има ли много билки? Събират много ли хората? Билки. Ние сме Средногорието и наистина има много голямо богатство от билки, всякакви билки. Кои са най-използваните от вас в ежедневието ви? Бял равнец. Жълт кантарион, да. Маточи на всякакви, абсолютно всякакви билки, ето ги тук. Даже истински билки са набрани в кошниците. Бял и жълт равнеца. Да. Много сте атрактивни. Много. Хареса ли ви фестивала, прибиваването? Много, да. Да. Аз преди всичко държа за истинския фолклор. Да го пресъздаваме все още, докато съм жива, ще продължавам с това нещо. Моята специалност е обработен танцов фолклор, вие знаете, нали? Но държа, защото наистина обичаите се губят, специалисти почти няма, зато и ще държа до края да поддържам автентичния фолклор, обичаите най-вече. Сега, приятели, след всичко, което си казахме и видяхме днес, е време да се разделим. Но вие гледайте непременно фолклорна трапеза и следващия път, защото тогава ще ви разкажем за Петров ден и ще ви покажем как се готвят традиционни петровски ястия. Завършваме с хубава българска народна песен с име на едно от емблематичните ни растения – Невена. Отново честит Еньов ден на всички, които почитат празника. Довиждане!